ако световните пари принадлежат на световно правителство, ние ще имаме жесток проблем. Аз ако съм бачкам изкарал едни пари, аз трябва да имам свободата за какво да ги изхарча. Да. А при другото е някой отгоре чиновник, който е много по-интелигентен от тебе, той трябва да реша, защото той знае най-добре, което е за мен еквивалент на комунизъм. Той ще вземе решението, аджеба, ти за какво може да си харчиш парите, включително и. Включително и. Аз съм на мнение, че един свободен човек има, трябва да има възможността днеска сряда да си напие като кирка и утре като ти е четвъртък на работа да бъде уволнен. Моето мнение е, че това е свободен човек. Човек, който има възможността да си носи кръста, да си отговаря за действията. Обаче според тях, ако ти купиш днеска една ракия, не можеш да купиш втора, защото твърде много си пил днеска. Те решават вместо теб. Малко настръхнах тук. Как така не мога да взема втората ракия?